Здравейте отново! Сега ще ви науча как да не наизустяваме формулите за лице на фигура. Затова е необходимо да знаем само формулата за лице на правоъгълник. Каква беше тя? Умножаваме едната страна по другата страна. Ще ги означим за удобство така: основа и височина. И как се намира? Основата по височината. Готово! Това е едната страна, умножена по другата. Успоредник. Той има страна, има и височина. Какво можем да направим? Можем да отрежем един такъв триъгълник и да го сложим тук. Какво се получи? Правоъгълник. Основата не се променя, височината не се променя. Видимо и площта не се е променила, така че лицето ще го намерим като лицето на правоъгълника. Основа по височина. Значи лицето на успоредника е основата по височината. Сега, като знаем лицето на успоредника, можем да направим така. Даже и да не знаем правилата и теоремите, виждаме, че това е половината от цялата площ. А какво е това? Триъгълник. Значи лицето на триъгълник с основа А и височина H е половината от произведението на основата по височината. Това е 1/2 А по HA. Сега да разгледаме трапец. Той има две основи, има височина, а също така и средна отсечка. Средната отсечка, ако някой е забравил, е половината от сбора на основите. Имаме и височина. Тук правим същото. Отрязваме парченца и ги преместваме. Никакви парченца не сме махали и никакви не сме добавили. Площта си остава същата. Така че с помощта на техника от детската градина направихме от трапеца правоъгълник. Сега това е правоъгълник със страна М и височина H. Как ще намерим лицето? Умножаваме едната страна по другата. И това е. Тоест, за да намерим лицето на трапеца, трябва М да умножим по H. Тогава лицето на трапец с основа А и основа Б, височина H, ще е произведение на средната отсечка по височината. Това е. Следващата фигура е ромб. Да, ромба е успоредник. Значи лицето се намира по същият начин, както на успоредника. Но в много задачи са дадени диагоналите, не са ви дадени страна и височина. Тогава правим така. И готово. Едната страна умножаваме по другата. Тази е D1, а тази е половината на D2. Т.е. умножаваме D1 и D2 и делим на 2. По същия начин ще включим и кръга. Предупреждавам, това не е математическо доказателство. Това просто ще ви помогне да запомните как да намерите лицето на кръг. Кръгът няма нито основа, нито височина. Има само радиус. Затова пък радиусът може да се премести на различни места. Може да е тук, настрани, или тук, нагоре, под прав ъгъл. Ако умножим радиус по радиус,
ще получим лицето на един такъв квадрат. Квадрата е също правоъгълник, но с равни страни. Само че това не е лицето на кръга. А ако умножим по 2, ще намерим лицето на този правоъгълник. Също не се доближава до лицето на кръга. Ако умножим по 3, ще намерим лицето на 3 такива квадрата. И пак не достига. Нека умножим по 4. Явно вече ще е много. Значи на нас ни трябва число по-голямо от 3 и по-малко от 4, свързано с кръга. Ами това е числото π. Лицето на кръга е π по r на квадрат. И сме готови. Пак предупреждавам, това не е математическо доказателство. Това просто прави логическа връзка, за да запомните по-добре формулата за лице на кръг. Ако ви е харесало видеото, дайте палец нагоре, абонирайте се за канала и ударете камбанката. Така няма да пропускате следващите ми видеа. До нови срещи!